И какво става, хора? Аз съм Тотозапол и както сте видели от заглавието на клипа, днес с Фоксов ще се състезаваме на Детран. Клипа се получи между другото много добре, много напрегната беше. С Фокса, не искам да ви спомням, ще видите в клипа, останете до края, за да разберете какво стана. Наистина много, много напрегната беше. Само преди да започнем, да кажа, че правя гивой в ето този клип, може да отидете да се запишете. Също така да кажа, че и Фоксов прави гивой на 10 000 V-Bucks в ето този клип. Ще има линк долу в описанието за неговия клип и за моя клип. Така, ако не сте харесали този клип, може да го харесате, да се абонирате за канала с камбанка, защото 63% от вас не са се абонирали за канала, така им показа YouTube, да. Така че може да се абонирате, нали, ако ви харесват контента, който правя, да споделите клипа с приятели, да ме фолните в TikTok. Може да се пробваме да ударим 500 лайка на този клип, те съм ви супер благодарен. И нали знаете, момчета, както предишния клип с бургера, например, ако някой от нас двамата загуби с Фокса, ще се посне в общността, че нали другия е по-як и да използват неговия support creator код. Това ще стане след няколко дена, нали, както видяхте с клипа с бургера. И да, само да уточня, нали, на края на детрана трябва да вземем 5 коина и чак тогава да вземем крайния коин, нали, да не кажете нещо там, защото стана, нали, стана и ще видите какво станало. И да, трябва да съберем 5 коина, за да вземем крайния коин. И да, айде, оставаме. Аре, айде, изи. Да, имате бетан капаница. Леле, ме, старно ме. Пак някак ти игра. Айде, айде, аз ще го щука, нали сме ще. Не! Да, аз съм както така казвам. Не, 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 не. Тука защо, защо винаги, ако някой умре... Не, братле. Ти се бъзик сме, как ще умра така, бе? Yes. Не! Мале, ще го скачам по начин, бе. Да, да, сега, ти сега го скачай. Това сега ще ме мине, братле. Да, да, да. Да, минавам. Доскоро как се прави? Лати, аз съм го направя. Оп, елементарен скок, Фокси. И че ли го мина, бе? Не! Майко. И че мръкът мине, брат. Защото трапа беше бейтнат. О. Майко, тук се прави да джъмпвам, братле! Майко... Как се играе, то си играе, чай малко. Не да ме видам. Ага, не беше. А, то верно. Найс. Па чай малко и не се състезаме. Аз ако си идея, так гледам и ти казвам. What? То капан, който ти го беше бейтал, ме фана. Е, сам бейтнал капан. Не, брат, не. А, ще изчакам, ще изчакам. Аха, ще чакам, аз кога ще изчакам? Да, аз мога да ме панам по този начин, ще стане. Аз ще чакам, ще чакам. Не, не, не мога да правя пръскок аз. Готина игра. Ко стане? Дам, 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 лево 20. Да! Okay, е, бати капана! Супер. Сега ти ще умреш. Ага, ще умре. Да, да! О, благодаря, че им бит на капана, Фоксе. Благодаря ти много. Ти се оставай, аз се потусам към капана си искам! И капан. А ти убил. Айде, ще чакаме. Ебат, яка ти игра, братле. Ти на кое си, че не мога разбира? Да, ма може той път да скочи, а? Път се не има на играта. То скок е най-бърлото нещо, братле. Кажи го, е, кажи го на играта, е. Да, да, той аз го чувам така на бългия скок. А, браво, браво. Не, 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 не. Толкова гал ти там, бе, братле. Да, не, не, може още пошли ме робакне, братле! А не, ти ще ги чакаме робакна! Аз са бавя така, не се присъня. Та стай игра, бе, братле! Мой грек от пустелин! Много ясно. Не! О, как... Как фърстрай на ти ниво? Не! Да, да, да!
Не. Боксе. Умри. Да. Добре. Сега ти ще умреш. Дай ми пуската. А тут не ми дава ми пуската. Кажеш как съм минал ти ниво. Не! Видях. Боксе, не, изслушай сега. Не. Батяка ти игра, аре стреляме! Езе. А то с какво настигна, бе? Е, бати мумот игра! Гей, сега как съм минал. Шифър не става работа, моето момче. Той по твой начин май не става. Не дей, Фокс, ако го миниш, брат. Да! Yes. Дай. Ар, не ми стреляш там, а? Пошкаш. Дай ми. Готи да игра. Гей, сега. О, брат! Но съм видих. Фоксен, где го мина? Не! Фоксе. Ти не трябва да се случва. Трябва. Да, ти ме бутни. Да, ти ме бута, аваре. Ау, Фоксе, как е? Мале, са как съм бърцакан. Готино. Как ме буташе да го мина? Така ли ще правим деца, добре? Не. Така ли ще правим деца? Мале, добре. Той пича вместо... Той имам дома, аз го бутам без деца. Аре, Фоксе! Фоксе, виж сега. Не. Изчемай. О, Фоксе, как е? Много напрегнат, Фоксе. Ще ми открадне бусите въртле, бутаме, пресакаме, бати и човека въртле. Разбираш? Ай, мърти. Ще се взема направо. Сега ще виж. Колко мисля си направо. Ай, пича, ай, ти как ма настигаш толкова бързо, бе? Идвам. Се пресем. Без. Не. Той печат тези нива, мога да ги фърст трябва. Той е най-лошото нещо, аз забрах, че... Не. Значи, той печат при мен е разбирал. Добре. Готина игра? О, тук имаше едно много трудно. Ти ниво не мога да мина аз. Много трудно. Да, ти пича какво да стигна да той го простреба нивото. Да. Дай му пускай бързо. Не. Де му дава нищо. Не. Боксе! А, супер. Да. Добре. Но обича като ми стара така. Дай ми помпата ти. Охо, Боксе! Елементарно ниво. Аре, йой. Готина игра! Фърлин пускат. Боже, стирам, лоши му... Му една черта, що съм идиот. Да, what? Фърлина на стената отстрани. Найс. Идвам. Ти идваш ли? Идвам, да. Брат, как ги минаш тези? Бавно, слабо. Аре, бе. Фоксе, чува ли си за най-добрия детранър във света да ти запол? Кой беше ти? Аз съм да ти запол. Най-добрият детранър. Не те знам. Аре, бе. Ама ти си много дълно случи между другото.
Да, ще чупя ти нещо и ти докато, и докато го чупя, ти ще дойдеш. Да, ти ще дойдеш. Докато го чупи, ще го вземеш на готово. Не, аз това не е сразу. Но ясно. Долно куче, какво се е? Идам, идам, не се представи. Ти долен волк. Не думай. Ама брат, аре, да се щупи той, ти, ти вече ма настига. I'm coming, дъча! Да, ама той пича е тука! Идвам! А ти не е честно, ебах, тъпто ниво, бягай, фак си! Вау! Как се посака? Нали? Нищо. Ти поне ще ми го шупиш. Аз ще го шупиш. А, тук има импулс кабари. Елементарно. От така нататък не го знам как се минаваме. Тъпите, зомби бяха, зомбите ме бяха блокирали въртле, не можа да мърдам. Е, пат якото. Ти заслужаваш, като ти беш на готово, е, момче. Как се минава? Споко. О, фок се виж, погледни горе, виж, ето и за тебе. Ето и виж, дали. Е, да продължаваме, че остане много тежко. Охо, той виж би какви трапи. Да, ти се нема, кажи ми, че кой имаш чекпоинт. Да има. Фокс е по-шеф луда, нема на сега ще не издълг, нали знаеш? Луда, да бъде сега, добре идвам. Ааа, трапа не са бейта. А ти пича е зад мене, бе. А, че ко правиш там, е? Идам, по-право. А, what? А, виждам. Добре, какво как се бъде мекър обижен дори до него, който ме отблъсква. Е, бати готен ти игра, бърте. Попред си играта. Hashtag fix your game, Fortnite. Той ниво е много дълго, има едно много дълго ниво, така човек. Не знам. Да, добре! Бат якото, братле. Но налево ще сели сме деца. Ами да, Фокс е. Налево ще сели сме, да. Найс. Да, бе. Не, брат, не дейдва, не дейдва, не дейдва, що... Ще стане лошо. Понеже съм читър, ще читна и от нали, но знам, че съм. Това дела ще го направя това, ще тога... Що му ще читаме? Що му ще читаме, деца? Не ми, не знам кой читва, Фоксени, нищо такова не съм направил. Този е доминене! Айде. Как ме настигна? Как ме настигна? Се шитване на нивото. Как ме настигна? Щом шитаме? Няма проблем. Бич, ти беше супер далече. Как ме настигна? What? Към... Готина игра. Дай, то ме разпалва 10 секунди, братле. Какво е това? Някой ще бяха ванда джета. Мисля, че ми бета капаните, by the way. Няма коментирам, няма коментирам просто. Няма коментирам. О, печален от никъде дойде. Няма коментирам. О, печален от никъде има мина. Аз се отказах да играя направо. Нимаш ли още шанс, аз върх току-що. Все още има шанс. Малък, но е шанс. Нямам шанс. Играта е против мен. Вече да, вече нямаш. Така е, гадно. Не ми, какво такова? О, филмах си дабо ми пуска, това не е добре. Няма коментирам, човек. Как умирам? Тоя път няма филм някакви пуската. Така, продължаваме напред.
Лево 90. Не сте на лево с фонд камера, един чекпоинт. Аха, ясно. Добре. Тук значи става напечено. GG! А между другото, как му минава? Нямам идея. GG. Но, не, не, не. Аз ми рама на елемент. Просто желанието ми умря. Ясно умрех там, където трябва. Той пича мина 10 нива, докато мина, докато умирам така на едно и също. Боже господи. Няма тук, няма чекпоинт, това се върнах. Чак началото на това, което няма момент. Положението е трагично. А, трагично положение, да. Дай му. Ааа, не си с кем. What? Ма той на колко време е бе брат? What? Защо няма импулски? Няма. Фокси, няма импулски? Не знам, не знам. Аз имам една. GG's. Трети коин. Колко една съм? Пет. Аз не знам как тързма, кой но е те? Така. И последния коин, който ми остана взема. Ти с койнове, чук. Каза, че ще е без такове! Ти каза без такове! Това виж дроп, пише. Ти не нямаш хата от кош, от не беше взел койнове, аз ги взех. GG. Тигана, как му обиш? Искаш да забориш и без да взима койновете, пича, не може. Джи-джи. И поздравете бе, Хан. Ооо, то бокса ма биле. Как е деца? Как е се загубили, а? Не знаю, така не е толкова зле, ама не е толкова добре, ако ме питаш. Знаеш какво да пишеш в устата? Да. Така че с някой ден го очакваме то пост. О, ясно. Ай, сега кода да ти напишем така, Foxhole с цифрата 0, файтам шопа на Fortnite, за всички, които не знаят. Благодарим на Fox, че участва. Няма проблеми. Че ме пръсна. Някак си, настигна. Е, чак по пръска, не. Как на настигна? Поне сега да го настигна. Имах някакъв шанс. Аз ще го гледам ти някакъв път, че стане интересно. Чао, чао от мене, хора. Ай, чуваме се.